Здравейте хора, добре дошли. Днешното клипче ще е малко по-различно от това, което правя по принцип. Ще разказвам какво ми се случи с нощи. С нощи някъде около 9:30, нали, вчера. Излизам с мотора да карам, същия ден мислих да ходя към Велинград, но се отказах. Не точно Велинград, към Варвара, нали, към Велинград, но се отказах. И нали, излизам си над вечер да си покарам, върта си изграда, никакъв проблем. Мотора се държи стабилно, нито съм усетил някакво вибриране, нито нещо да тропа, нищо. Държи се бетон от всякъде. Всичко си е точно, музиката си свири, аз си продължавам. Карам си, стигам вече след центъра на Пазарджик по булевард България. И както си карам, нали, всичко точно. Буквално се случи, то всичко се случва за секунди, ама нищо нямаше никакво предизвестие. И се чуха едни първо се чу много силни спирачки, в смисъл, че калникът ми се е щупил от самия мотор, влезнал е навътре в гумата, блокирал е колелото и колелото е блокирало и стържа по асфалта. Мотора тръгна да пада надясно, аз си го държах да си бех на него и го прихванах, за да мога да не падне надясно, но твърде много явно съм дръпнал, при което отдясно мотора се накланя наляво, така си отива към другото платно, той пада, отива нататъка. Аз с каска съм, нали, не съм с екипировка, ръце и колена са без нищо, но пак каската си е каска. При което аз се прелитам по асфалт. И то е най-страшното в цялата ситуация, че имаш време да мислиш за всичко. Ти буквално виждаш как падаш, как прелиташ по асфалта, чуваш какво става около теб, виждаш какво става. И това е най-страшното, че имаш време да мислиш точно какво става. В моята глава тогава единствената мисъл е се себе майката. Като, нали, никой не ме е виновен, не съм засегнал нещо, просто техническа неизправност по мотора, което доведе до падане. Но както и да е. Представяха се хора, добре ли сте, как сте? Аз естествено нямаше ми нищо, имам само ожулвания по ръцата, по краката и ръцете. Имам една малко по-дълбока рана, но тя не е нещо, кой знае какво. Мотора е на части, сега ще ви го покажа. Радио, кръстчета, всичко, датчици за температура, за това, за ляво, надясно, всичко е тотал щета. И сега първо ще го оправям. Но не е това целта на клипа, нали, какво му има на него, а по-скоро какво не трябва да се прави. В смисъл, че наистина не трябва да се излиза без екипировка. Сега по това време аз не бих сложил екипировка, честно казвам, освен каска, защото е много топло. Не карам мотор, който да мога да дигне такава скорост, при която да има някакъв баланс на температурата и екипировката, защото като караш по-бързо, колкото и да е, охлаждаш се по някакъв начин, докато в градски условия не. Паднах, стекаха се хора, аз съм добре, само 2-3 ожулвания, една по-дълбока рана, но това не е нещо голямо. Веднага те ме питаха, нали, има ли кой да те пребере, такова нещо, аз се обърнах към тях. Сега се прибирам с това. Те ме погледнаха на грило малко, обаче станах, почнах да ръчкам калника, махнах го, аз го изкривих отстрани, защото той беше толщета и си го поизкривих отстрани, пооправих го. Пораженията му по мотора са тотално изкормен калник. Радиото е щупено, датчиците за температурата и навън градусите са щупени, стартера също е щупен. И така, сега ще го видите, но полуката е, пазете си главата, че няма варода втори път. Сега ще видите мотора. Иначе, ето ма. Не съм нещо, кой знае какво. Поожулен малко. Ама,
Щом оживяхме от това, не е нещо страшно падане. Просто е падане, така казано. Макси, ето го и мотора. Може да видите, калника е абсолютно парчета. Предпазителя на веригата и той. Горе останалата част тук е изкривена. Радиото виси. Да, сега работи, преди не работеше датчика. Вилката ми е ожулена. Его стартера е щупен, както и педала е изжулен. Това ми се клати ми са резервоара ми се клати от удара. И това е. Не е нещо много, обаче е достатъчно да се пребиеш като куче. Полуката от това нещо е, пазете си главите, защото не само от такива инциденти, има и много безразсъдни шофьори по нашата България и по света. В моя случай аз съм си виновен, мотора е с техническа неизправност, но има и много други случаи, при които някой друг блъската не те вижда и става после още по-кофти. Карал съм с 40 ми случаи някъде, около 43-44 км съм карал, градско. Нито съм извън ограничението, точно съм си в километрите, които трябва да си карам. Но при такава неизправност, гадно е да паднеш и с 10, така казано. Аз се разминах много леко, нямам почти никакви наранявания, освен тези. Но можеше да стане много по-зле. Да пазете си главите и очаквайте локти. Нека да... Аз съм си го казал. Нека се пооправя и директно почваме да оправяме мотора, пак за да се качим. И така, страстта е докато не пукнеш. От тук нататък предвиждам с ние може би някакъв процес по оправянето. Ще се оправя и ще почва да оправям и мотора. Имам работа по него. Веригата на стартера е измъкната. Самия стартер се клати брутално. Има доста работа. Почна да тече масло сега от този удар. Нещо долу си тече. Не съм сигурен. Та ще видим точно какво ще става, но това е, хора. Пазете се и бъдете здрави!